Хавлията ти хвана пая жени в банята. Чехлите в антрето са покрити с прах. Тениската на отчаянието съхне на балкона ми вече месец. Лявата половина на леглото е празна нощем. Втората възглавница мирише на теб. Не съм я сменял още, а и не искам да я сменям. Парфюмът ти е все така полепнал по врата ми, а моят парфюм изветря самотен. Не искам повече СМС и не искам драми, не искам звезден прах и люлекови нощи. Искам хавлията да бъде мокра вечер. Искам чехлите да помнят стъпалата ти. Искам другата възглавница да не стои далече, а да прилепва до бузата ми. Защото те обичам и месеци по-късно. Защото не съм изхвърлил дрехите и вещите ти. Защото сърцето ми вчера щеше да се пръсне, докато гледах снимките ти във Фейсбук. Казват, че това е любовта, болката отляво. Казват, че когато спре да те боли, си мъртъв. Дали да си порежа пръста тогава или да умра, за да те сънувам?